Добре дошли в Елате ми на гости, където едни от най-колоритните инфлуенсъри се канят на гости и показват кулинарни умения. Здравейте, аз съм Перси. Заповядайте в моя дом да видим какво ще направим. Жена, мена, дете, компютри, мумпютри, котки, кучета, римски вечери. Айде, елате ми на гости. Днес влизаме в дома на Перси, известният северозападен геймър, който се отказа от голямата награда в къщата на инфлуенсърите на крачка от нея. Габриела Великова, богинята на етикета, моден дизайнер и брокер в интернет. Сладкарят, който търси нещо сладко в момчетата. Котарачето, момичето с безброй татуировки и мечта на всеки мъж. Стефани Татстоунър, човекът, който има машина на времето и си говори с известните преди да станат известни. Алпер Чочев, елате ми на гости, достига до вас благодарение на Hot Farm и Макарон БГ. А сега е време да видим какво ще пазарува Перси. Елате ми на гости. Потегляме към един пазар, тъй като това е единствения пазар, който знам, на който има месце, бабички, които продават цветя, домати, краставици, лук, зеле, трошия. Ние не че взимаме лук, зеле и трошия, но ще гледаме да вземем едно бон филенце, като за начало гъби, които аз имам, но ще купя нови, за да не кажат хора, че съм селен и не съм купил нови неща и давам на хората стари. Ще видим кой ще е гостито. Мен ми е интересно, тъй като в принцип аз съм много обичам гостито, да събирам с хора и предполагам, че би трябвало да се получат добре нещата, като изключим един основен проблем, който е много основен, че аз не знам как се готвят десерти, но и това ще бъде измислено. Имах доста време да се подготвя да правя десерти, но аз реших, че днес на обяд трябва да го правя. Това е без значение, аз съм професионален готвач. По принцип избягвам големите вериги, обаче пък то район, дет сме, мисъл район на студентски град, освен пазарчето, няма възможност за такива малко по био или да се нарече по-домашни продукти, защото биото мисля, че вече е домашно, не би трябвало да е просто био. Пазарувам от големите вериги, което не е най-доброто нещо, което мога да направи човек. Естествено, че селското си е по-хубаво, в смисъл си вземеш от село домати, ама откъде бе, то вече няма, те ги изтрепаха всичките, смисъл. Малките бизнесчета ги закриха и сега се продават пластмасови домати. И честно казвам, затова избирам да идем на това пазарче близо до Мусагени, защото пак там се предполага, че някоя бабка може да има домати, ама в този зимата домати растат ли, аз честно казвам, не знам. Има и за алкохол там ще влезем и за пиенето. Много ми е интересно павката и цяка откъде ми идват тия кринч идеи за такива предавания. Един път 50 мъже срещу 3 жени, другия път правят фейк кастинги, порно кастинги. Третия път правят къщи на инфлуенсърите. Преди беха, павката беше уше такъв монтажист, сега вече е бил продуцент. И цяка по същия начин, псевдоактьор от нас, това са странни личности, малко са така. Имат малко биполярно разстройство според мен, ама им се получават нещата, което е хубаво. И всеки път мен ме експлоатират. Не знам защо аз съм навсекъде в тия предавания. Първо бех на кумбата коментатор, като си избираше жена. После бех на Митко, докато си избираше някакви дрехи. После аз избирах някакви спортисти. След това бех на Ивка, аз избира мъж. Сега ще готвим. Аз съм секъв наистина. Не е ли ме викнат за някое порно предаване, поне и аз някакво удоволствие да усетим от живота. Вече сме на пазарчето на Мусагеница. Като цяло тук има абсолютно всичко. Имаме естествено месарница, тук ще взимаме нещата. Имаме доста магазинчета и млекарници от сорта на Боти Зеленчук, ама ще видим какви са домати, защото аз малко съм скептичен към всички тия домати, които се продават. И сега ще видим какво ще вземем. Да тръгнем първо към месото, че това е най-важното нещо. Да видим дали съм уцелил месцето. Закачих се на вратата, за малко да загина. За бонфилен съм дошъл, за мезенца, има и пастърмички, като гледам, да. Ама дай да видим първо бонфилето. Така, колко му е килото на това бонфиле? 20 лева, мали! Добре, добре. Това колко е, да, смисъл, едно парченце, колко ли ще е като кило? 5-6 килограма е за едно парче. Ми ще искам 2-3 тогава, даже 4 май. Колко стана? 2,5? 2,6. 5 човека ще нахрани. И мезенце някакво да вземе, имаше едно филенце. Добре, едно такова ще искам. И от луканката, айде ще пробваме тази луканка, изглежда добре. Има и вино! И вино ще взема. Две бутилки, бяло. Айде едно червено ще взема, трябва. Добре е положението. Намерихме си бонфиленце в тази готина месарница. Мерси, добре, мерси. Okay. Месото и виното е готово и действаме нататък. Айде! Взехме месото, взехме всичко, влизаме за някакви зеленчуци. Видях, че това поти зеленчук има и бадемки и други неща. Трябва да взема и това, че забравих. Айде, тръгваме. Аз трябваше долу списък, не знам дали имам лук или пък да взема лук от тук и после да кажат по това, не си взима лук, бата от тук пресен, давам им от 2 седмици лук. Добре, ще вземем лук, домати, гъби, моцарела, тук няма моцарела всъщност, да, и бадеми. Айде, почваме. Пликче, да, трябва да взема едно пликче естествено. И това, разберете го господа,
от всички краища на България. Това се нарича плик, не турба. Турбата е платнена. Добре, розови домати взимам. Значи, по принцип, аз изобщо не разбирам какви са доматите. Нищо, че баба ми е гледала бая домати. Ама баба ми е от близо до сръбската граница, така че предполагам да гледа предимно картофи. Тия домати, да, бе, ще взема още един да не рискувам, че аз съм малко некадърен в резането и може би няма да се справим много добре. Промених концепцията в движение. Няма да правя сладки картофи, ще правя императорски ориз. Да изглеждам като император, да си правим римски вечери. Ама никой не знае, естествено. Така, защото хората не казват, гледай го, това бата прави сладки картофи, какъв това филмар. Ще направим императорски ориз, съм още по-голем филмар. Морков трябва да намерим някъде. Защото съм с чула навсякъде, не мога да разбера. Гъби, 2,50 броя, бе. Това големите вериги, тук е бати добрите цени, бе. Ево на хората, гледай какви хуй моркови. Моркови са на свършло, няма, ще вземе последните моркови. Взимаме 2-3 лимона, всъщност 3, айде. Отиваме да вземем малко ядки. Микс ядки. Точно така ще направим. Еми, от тук сме готови. И така, взехме месце, взехме зеленчуци, ядки отвътре между другото. Отиваме към моцарелата и май сме готови. Официално май сме готови. Хайде. Идвам за моцарелка, за прясно мляко, за яйца и за бак пулвер. Ама бак пулвер може да няма. Ехе, лудница. За 5 човека колко ще ми стигнат? Да ги нарежа върху доматчето. 5. Да. Да е сигурно. И кашкавал трябва да взема. Половинка кашкавалче. И да, половинка нека. Аз ще взема едно мляко, все пак. То е най-фляво. Ето да. Синьо сирен ще искам. Супер, мерси. Готови сме с пазаруването. Време е да тръгваме, че имаме доста работа за вършене. Бонфилета, монфилета. И най-важното да видим как ще направя лютото, защото лютото ще ми бъде малко сложно. Айде! Приготвили сме почти всичко. Сега първо почвам обаче с месцето. Ще правим следното нещо. Бонфиленце с гъбен сос и императорски ориз. Защо императорски ориз? Защото и аз не знам защо, защото изглежда по-луксозно, нали? За предястието, не знам дали защо се води предястие, по-скоро ще са салатка капреза с песто и с моцарела, мезенца там, ядчици, луканчици, еленски, бутове и така нататък, всичко как си трябва и пиене да имам. Тук сме го взели, не да го показваме сега обаче. Всичко си направим сам тази вечер, не имам никакви проблеми, са най-добрия готвач в България, който иска да е едно в едно с мен, едно в едно да дойде. Да стартирам, защото мен ме заплашват, че аз не би трябвало да успея да свърша. Свършвам бързо, в принцип. Във всеки един аспект свършвам бързо, така че имаме около 2 часа време за готвене, ама по принцип аз съм доста бърз човек. Ама е това много досадно. Трябва да се махат ципи, аз какво да направя? После трябва да направим и десерта, който десерт между другото с палачинки, който ще стане бързо, ще бъдат овкусени или с шоколадче, макар да ме съмнява, или с ето тези жестоки люти сосове с всеки видове. Котката, между другото, се казва Лия. Лия от Тони Стораро и Лия, ако сте слушали песните. И си осиновихме, ама много ме товари на моменти. Като съм готвил, доста пъти ме питали дали готвя котката, реално. То вижте. Тук е главата, тук е краешниците и така леко обезкостена. Обаче аз с животни никога не съм ял. Как да не съм ял? Аз ще ям животно, аз съм малко малумен. Не е нормално, с главата погледнете. Аз ще тия същества с малко по-адекватни, имате, пък дума не се разбират и на моменти трябва да си шамарим. Иначе, освен тази котка, която случайно се здобих, живеем с жената, която все още ми не е жена по документи. Аз не знам какво толкова трябва да си на някой да може жена по документи и с дете. Премахваме ципичките на месото, доколкото знам, за да не е жилово, защото това месо, тия ципи ще го направят доста гадно отгоре. В смисъл, аз съм го един път оставих жилите, особено ето тази. Ех и беше малко скапано за дъвкане. Мисля, че това филенце е готово. Аз малко ма и предобрих с тия филета. Според мен това наполовина ще стигне за един човек. Тая половина за един, тази за другия. Писал, той имаше и предястия, имаше такива неща. Нямам никаква представа Перси какво ще ни сготви, но се надявам да е нещо вкусно. Поред мен Перси ще заложи на българска традиционна кухня, нали, поради факта, че обича да пие ракия. Перси ще ни сготви патешко магре с канапе от свински ребърца. Надявам се да има и пържени филийки и предимно пържени неща. Със сигурност ще е нещо с месо. Може би свинско или телешко. И така, махнахме колкото се може повече сипите и слизай. Сега е време малко да го повкусим и да го слагаме в фурна. Ти имаме около 2 часа време да направим капрезето, соса, ориза, който го забравих. Нищо. Давайте. Така, ще вземем босилек, риган, магданоз,
Мащерка. Пушен червен пипер взимаме. Чесън на прах. Така. Това е рецептата, която се изпълнява. Прекрасната рецепта. Босилек. Достатъчно. Риган. Дали стига това риган така? Магданоз ли е това? Да, магданоз. Това е доста месо. Май ще ми трябва още подправки, обаче ми се струва. И се още... Мащерка сложих ли? Не. Пай да съм сложил. Никой няма да умре. Чесън на прах. Достатъчно чесън на прах. Червен пипер. Сол! Не можах да си купим днеска хималайска сол. Ей, черен пипер забравихме, да. Така че сложим нормална сол, това не е захар. Ба, това мирише топа на мача. Ако не съм аз готвача на века, не има какво да стане. Сол. Може да сложим солта на края, между другото. Ги омешам, аз съм прост. Малко черен пипер. И това може да го сложим на края. Нищо, добре. Мешаме. Тавичката. Тук ще наредим месце. 1, 2, 3, 4. Добре, ще ни стигне. Хартия за готвене. Всичко съм подготвен, бе. Това е кухнята на Перси Звездър. Така. Добре, ето я. Това са техники и похвати, които всеки един себоуважаващ се готвач трябва да знае. Аз съм точно такъв. Опъваме хартията. Значи, аз според мен всичките вие, които гледате в момента, си мислите, че аз не мога да готвя, но това не е така. Тъй като аз съм оцелявал в Дивия Северозапад. Така че там би трябвало да можеш да готвиш. Добре, имаме ги. И сега започваме. Бъркаме си. Овкусяваме си хубаво. Трябваше сухата ръка да ги взема, ама нищо. После ще обърнем, ще омешаме и готово. Май съм ги повкусил така прилично, четирите даже. Тук някъде да липсва нещо, не. Само сложим още малко черен пипер и червен. Мирише като на варена котка. Слизи от тука, така. Да си измием ръцете и да сложим още малко черен пипер. Според мен солта е малко, но както са казали прабългарите, да не пресолим манджата. Не ми трябваше повече, ама не знам, що сложих. Няма значение. Чесън на прах сме сложили. По принцип аз работя само с пресни подправки, ама в случая нямаме пресни подправки, защото много бързо съхнат. Розмарина особено много бързо съхне. Покриваме с фолиото, печеме за около 25 минути и всичко е абсолютно, абсолютно готово. И мисля, ще трябва да се захванем с ориза сега. Тази купа оставяме тук, това го фърляме във фурната, разбира се, ама това тежи. Докато, ако гледате, че не е чиста на тази фурна, не знам как се чисти фурна. Тя е нова тази фурна. Изморих се. Гарнитура. Със сигурност ще има салата. Може би салатка. Може би картофи. Може би зеленчуци или картофи или ориз. Императорски ориз. Готвене. Как се вари императорски ориз? Мен не ме интересува колко е полезен този императорски ориз. Мен ме интересува, за да стане по-пухкав и вкусен, оставете ориз под капак още 10 минути. Добре, това е. Съотношението ориз-вода за една чаша на киснат черен ориз ще ви е... Каква чаша обаче? От чаша, от уиски, чаша, от чай. Защото аз имам чаши по литър и половина. Ето. Имам чаши тип ваза. Каква чаша да накисна ориза? Смисъл, тия луди ли са от този сайт? Една четвърт чаша вода за по-сух ориз и две четвърти. Какво става, бебе, имам да ли имам картофи? Имам картофи, ама ще бъде гадно с картофите. Добре, няма значение, бе. Кой няма вари един ориз, бе? Айде, бе. На времето прабългарите са яли суров ориз. Добре, ще е строшен капака. Тенджера, поради факта, че знам всичко къде, може да си направите сметката дали аз готвя или не. Къде сега? Какво следваше сега? А да, водата, да. Не, везната ми трябва. Къде е везната? Тук е. Така, тази везна, чаша ориз. Колко ще е тази чаша ориз? Уиски на чаша взема. По това най-лесно се мери. 150 мл май е тази чаша. Май. Кой го е завързал това така, бе? Мале, представете сега. Да пръсне този плик на всекъде ориз да стане. Е тогава вече не е императорска вечер, е тогава вече е римска вечер. Е така ще го отворим, бал съм го. Хоп. Ще си гребнем направо така. Седи, бако, добре. Син черпак ще си вземем, бал съм го. Ма стане така. Чакайте, че обърках. Ще го пресипа тук този ориз, защото трябваше да занулим чашата. Добре, нула. Сипваме. Бат, аз едно готвим метамфетамина. Бат, колко съм луд. Айде за козите малко трици. Мамка му.
Пребаме работата. О, 150 грама рис. Няма да го мерим, така всичко ще се обърка. Мамка. Оф, майко, майко. Ще го събереме. Вижте сега, няма страшно. По принцип за първи приготвим рис. Или се обадим на баба да питам. Ама пък баба е готвила императорски рис. Добре, тук ще има леки затруднения. Предлагам да го правим на око буквално. Пък какво стане? Кой му пука реално, какъв рис ще яде? Седем. Та чаша около 150 граба. Чакай, направя, така ще го изсипем тук. Бате. Малко ми е тоя рис. Майко мила, малко предобрихме работата. Не бе, не сме. То тоя рис ще поеме цялата вода. Аз съм го готвил един-два пъти, или не съм, поне не помним. Той ще поеме цялата вода тоя рис. Той беше 1 кг. Демек съм изсипал горе-долу около 700 грама. 700 грама, по колко вода казахме? Не, тоя сайт много бъркваш смисъл тук, някакви изчисления, една четвърта, една осма, дайте колко чаши уиски примерно трябва да сипем в това. Ето, след това гответе поне 40-50 минути. Али беше 25? Две чаши вода на две чаши черен рис. И докато Перси се сети, че в каквато чаша сложи рис, в такава трябва да сложи и вода, е време да ви кажем за Макарон БГ, които подкрепят Елате ми на гости. Там можете да намерите най-различни ваучери за различни преживявания. От екстремни спортове, преминавайки през интересни игри и стигайки до богата гама от хотели и къщи. На сайта на Макарон БГ ще откриете супер подаръци, подходящи за всякакъв повод. И не забравяйте да използвате промокод IGRACHI10 за 10% отстъпка. Айде, Перси! Кажи как се прави рис. Докато масата се удвои. Нещо, ще питам жената, тя ще ми каже. Вели! Ела, помогни с риза. Ай, виж колко рис съм сложил. Колко рис? Не знам. Това тук е кило и 200. Виж колко още ми остана. Ние ме везна. Ми не се справих с нея, имаше проблеми. Колко да слагам на това? Да го отсипем ли малко? Дай поне една чаша. Дай ми друга тенджера. Каква друга тенджера? Ма не знам тази е по-голяма от другата. Леко не строиш капаци, че обичаш любиш капаци. Имаш ли лук на? Не. Първо започвам. Десерта, според мен, ще бъде пак български традиционен бисквита на торта. Аз като един, айде не майстор сладкар, но като едно сладкарче, надявам се да е нещо вкусно, нещо шоколадово, много ми се яде шоколадница. Според мен той ще направи някакъв вид торта или нещо друго, което жена му е помогнала. Мисля, че жена му на Перси е готвила, Перси само е седял и си е хватил краката и е надавал насоки. Аз смятам, че Перси въобще не си е мръднал пръста. Вярвам, че 2 часа се е легавил и абсолютно всичко е направила жена му, 100%. Той като он от кога работи? Ще може и за палачинките. О, не. Що? Не. Как се правиш смес за палачинки? Не ми виж в интернет. На мен не ми е, не са ми най-силната част палачинки. Много е, много едро го режеш. Нищо му няма, бе. Ма малко е на едро, то лук, верно. Абе, нищо му няма, бе. То рис, какво ще го правим? Али, спущих ли върни го в кутията. Това кутия, бе, това е наливен рис. Наливен? Да, бе, виж колко е странно, я сега му казах на човек. Ту, бе, няма го пресипвам, това ти казах, ето ще го оставим отгоре. Само майк, тия тук ще стои и това другия. Гледай, какво страна, всека чернилки по земята. Смешно ли ти е? Кво ти стана, бе? Разревах се. Пускай да загрея котлона. Ми пускай, ама на то ми потекоха сълзи. Ето ти една салфетка да се пребришеш. Както се казва, баба така викше, обриши си устата. Къде си обрижем, да си обришем устата, бе, бабо. Баба най-готината, баба. Моди се на бе! Пак ли се съгласна? Да дадем един люцо, спокойно, аз ще подобърша картофите. Морковите. Ох! Аз ще го добържа, ама малко да се разребах. Не е така, бе, мръдни се. Мръдни, бе. Че е добре, мори с басматите от тук. Не, че няма. Няма изчисти, размазах ли си? Не. Много. Не си, бе, малко само. Като фестър се получите. Хайде, да виж, е така. Ела, ако ще тук ще поставя, малко да си починеш, седни, седни. Седни, де? А, така. А, така, почини си малко. Ти изпадаш в някакви състояния на делириум и не знам защо. Кво ти има, не мога да разберем. Един ли морков ще режем? Не, два. Ела ги дорежи, че това е много трудно, както направим. Де, изчистиме да си нарежем моркова. Дай бе, ма ти си изчистена, ето тук само имаш малко почернилка. О, бе! Мало, не още повече размазах.
О, мръдни да се изчисти. Айде, че работи всичко. Еми, работи. Докато правим ориз, приготвим и салата капрезе. Ело, наръжи го това, че не мога да се оправим, бе. Идвам, бе. Всички реват. Живей си. 1, 2, 3, 4, 5. Живей си, мило. Ма то сега не му е времето на тия... Всеки път го казваш. Кое му е времето на този домат? Мине е, мине е сега. Ще трябва да долавям още, нали? Не. Аз вече не съм ти необходим. Но той е като гума този домат направо. Леко черен. Два. Ей, тук е добре. Между другото, аз съм готов като цяло, да. В смисъл, правим салатата, редим мезето и чакам ориза и месото и това и палачинките. Ама палачинките са за 5 минути. 4-5 палачинки ще направим. Колко направим? Аз съм бил барман, между другото. Резко да влезем в... Ще го изхвърлим. Сигурно сега в коментар, че ми казват, Перси, изхвърляш толкова много домати. Глупости, бе, то не мога да се отрежи, срежим пръстите. Готови сме с салатата. Бат, аз съм много бърз човек. Гледай сега колко експедитивно се реже суджук. Но преди почваме да режем суджука, ще почистим малко масата. Да подготвим соса и да подготвим смеса за палачинките. А даже палачинките мислим да не ги правим вече, се откажем от тях. Много време ще ми отнеме. В момента елегантно поставям бучки пресовано мляко, направено на масълце, за да овкусим нашите така добре убити свински, не знам си какви. Имай си мъж и дете. Е така. Е, тук е малко ми избега. Нищо. То в песто като цяло има зехтина, ама не е много, така че ще сложим и аз малко мале пловнак върху домата. Той ще си го взема за мен. Леле, това е много забавно, майката. Малко е грозновато това, обаче. В смисъл? Да, не изглежда много добре. Ама то пък в края на краища, кой му пука как изглежда. Мале, пребава ми се фолиото. Не. Ай, добре. Добре, това наистина е много грозно, човек. Това може би е най-грозното нещо, което съм правил някога. Ма, това колко е твърдо, батко. Как се бели луканка по друг начин в България? Спокойно аз се изрежда частта отзад. Айде бе, това е било в червона прасебе или там на какво е. Те го знам, черво ли се води това. Макар че аз обичам такива карантии. Абе, трябва да направим такова, бе. Пръшки. Не, пръшки, а тръдки от пиле. Не е готов. Има си работа. Абе, що се набай на жената дойде да го нареже, бе? Какво занимавам с глупости? Аз за какво имам жена? Само да правим деца. Ело ми помогни тук да си дорежем нещата. Аз ист ми трябва, че не имам време. Че пуши мая цигара през това време. Ело ми помогни с тия мезе, че много ми ме заболя китката. Аз да реже? Да. Нали искате равни права в обществото? Ама аз искам да режа мезето. Ма трябва. То не е въпрос, това ресторанта го изисква. Това, мезетата, салатките... Да. Да. Палачинките. Ще ги да поболим като дойде някой да ми помогне. Ма де молен ти се, поне ги нареди малко от малко. Няма какво да ги редим бе човек, направо на фърне, така се прави бе. Ама не се прави така, персиане. И си, да. Тая чаша какво има в нея? Изми си я. Мезе се реже по този начин. По се реди. Режеме гъбите, слагам малко брашно да се запържи, с малко олио, малко вегета, половинка гъбен бульон, сол и за 2 минути този сос ще е готов. След като е готов, поливаме след това месото, което мисля, че вече е готово.
Ой, мисля, само ще проверя докато режем тия гъби. Защото ме притеснява дали е готово. Мисля, че е готово това месо. Отдавна, обаче аз ще го пробвам, защото не си вярвам. Малко предобрихме маслото според мен. Месото е готово, ама толкова безсолно, че не имам думи. За десерта, най-вероятно ще го правим в движение, тъй като не ми остане време и хората ще дойдат. И вместо да ползвам от сосове, тъй като нямам време да ги ползвам всички тия люти сосове, ще ползвам от сладката, тъй като ще направим едни бързи палачинки и ще видим хората какво ще ми се случи от тях. Надали нещо ще ми се случи от това са, доколкото разбрах от опътването, левел 1. Е така, трички да имаме. Като ни се загрее малко олиото, ще сложим една супена лъжица брашно, защото иначе стане много гъсто. Ще добавим малко повече вода, този път една чаша, която ще бъде ето тази. Слагаме бульона, слагаме брашното, то почва да се припържва леко. Взимаме една дървена лъжичка, размешваме докато брашното не се слее с олиото. Сега е време да добавим и бульона. Водата демек, за да мога да не ми се прецака цялата история. Ето тук цялата... Добре, леко. То две топли води на едно место не е най-доброто нещо, което мога направи човек. Така. Готови сме, довършвам само гъбеното с още 2 минути и слизаме да посрещаме гости, че са били тук. Перси е готов да посрещне гостите, но дали те са готови за криво нарязаните му домати? Здравей! Здравей, Опер съм аз, приятно ми е. Приятно ми е, Габриела. Здравей. Оперчо. Ох, здравей, джентълмен. Мен сме цунка шлем. Котарачите са. Най-накрая някой направи такова предание в YouTube. Край време го чаках. И съм развълнуван, че аз съм в първия епизод. Супер съм, добро настроение. Припознат човек съм, спер си се познаваме от къщата на инфлуенсърите и се чувствам като у дома си. Прекарахме си много хубаво в къщата и така имахме много хубави мигове и се радвам, че така пак ще сме заедно. За Перси почти нищо не знам. Знам, че е стример, знам, че обича да пие ракия и че... Участвам къща на инфлуенсърите, там го гледах и оттам, нали, съм го видял като личност. Това, което мисля за Перси, че той е страшен идиот, в хубавия смисъл, супер забавен. Докато гледах къщата на инфлуенсърите, също изключително много добро впечатление ми направи. Перси! Как сме, приятели? О, Боже мой! Здравей! Перси, много ми е приятно. И на мен ми е много приятно, Стефани. Това дюлева ракия, ле? Да. Не, крушева. Благодаря. Ще се опита. Здравей, Габриел Великова, как си днес? Здравей, приятелю. Много прекрасна и шармантна. За много години. И ти си много прекрасен. И си покъс ръка. Аз съм по тенис, какво съм готвил цял ден. Миришем на готвено. Мен на последно място ли му стане? Еми нямаше как така се получи. Много погледи се премрежиха. Благодари ме. Не мога да носим всичко, ще строшим чешетата. Благодари ме. Тук имаш от мене също, ама искам да го видиш. Покажи го. Чакай да го покажа. Оха! Това е вините. Вечерята ми не е най-хубавото нещо, което може да се получи. Не съм сигурен дали малко не засухрих месото и дали съм направил достатъчно сос. Ама какво е такова? Ще пием по-ново виски, след това ще видим какво ще стане. Са доволни бе, като заготвач, който се измъчи днеска, да? Фелате ми на гости, многоуважаваните ни инфлуенсъри всяка вечер ще получават различни мисии. Тази вечер задачата е на Опер, който ще трябва да прекалисне здравиците и да следи чашите на гостите да са винаги пълни. Успех, Алпи! Айде да здраве! Айде да здраве всички! Габи, пак изпадаш този делириум, деца смееш. Вие сте виновни. Да пушим по една цигара, викам. Браво, Перси, много добре си се справил. Благодаря ви много. Аз искам да попитам всичко сам ли го нарязах? Да. Дали? Давай, режи. Айде. Айде да пим по-малко. Айде да здраве всички приятели. Айде да пим по-малко и ще такова, ще тръгне. Ама аз съм култура. Аз съм гирязан. Ще тръгне. Къде кое? Ами още не е тръгнал. Ще ни тръгне после на сръбско. А, музика можем ли да пускаме? Аз съм си вкъщи, му правя каквото му желая. Ма може ли да едем? Да, бе. Папкайте, да. Позволено ви е. Цял ден не съм ял. Умишлено не сме яли, да може да имаме място за всичко, което си подготвил. Нищо не съм подготвил, реално. Виж,
Реално съм подготвил едно основно, една гарнитура, една салата. Това нарязано само. А, десетни? Ще бъде подготвен след малко. Ще имах леки затруднения с него. Разпадна ми се домата. Искаш ли да ти помогна с чинията? Без солно е. Може ли? Да. Ето ти! Може да има някой зависим от солта. От сеоренцето. Това е солница лукс. Невероятно. А, ама то отгоре с дупки! Е, не! Трябва да отваряме буркана и да си пръскаме с пръсти. Аз така смятах. Като баба ти така правила, нали? Взима си. Баба така прави, дай най-хубаво посолява така. Само аз ще ям. Да, аз ще ще гледам. Ще ти пием. Ти бан апетит. Ма ти си много гладничка. Верно. Цял ден не съм яла, съм запазила. Ама ти, не съм сега много зехтин. Ако искате зехтин, ще ви дам. Ама кой те научи да правиш капрези? Тук едни хора много ми се подиграваха, докато го правях. Що? Защото аз казах, че това е най-грозното нещо, което съм правил. Смисъл, погледни на метени домати в чиния. Жена си не ти помагала въобще? Не. Ама защо не е грозно? Защото трябва да се направи малко по-красиво. Ама няма те. Много вкусно. Те просто. Така ли? Домата хубав ли? И песто е много хубаво. Искам да кажа официално, че имам грях пред котарачето. Защо? Почина се. Имам грях. Какъв е греха? Ти какво мислиш за OnlyFans? Ама той котарачето няма OnlyFans, нали? Не, аз не ти знам мнението. Да си изкажа? Да не знам, не, не, моля. Аз съм широко скроена. Ако искате, мога да стана тук, е така прав, да си изкажа. Страхотно приложение. Аз лично бих си направил. А ти какво мислиш за Patreon? Имам грях пред котарачето, преди време го обидих преди къщата. Къде, как, защо? Обясни по-конкретно ситуацията. Ами, правихме с кумбата едно предание, кумбата го защити и аз казах. В смисъл, нареко го това. И аз гледах. Това беше. Но искам да ти се извиня публично. Че е гей? Аз съм го наричал много пъти. Не, че е гей. Но ние с него се разбираме. Не го познавах, не знаех нищо за него, изглеждаше по-така. И затова искам да се извиня публично, защото видях в къщата друг човек. Много милицко, благодаря. Не го чулахме по челото, но той после ми заби нож гърба. Айде на здраве. Кога съм ти забил нож гърба, бе? Айде на здраве, да. Почна да скандалят. Трябва за това, че се извини публично, така е редно. Така трябва. Габи, така ли най-правилно се слагат сребърите в чиния? А тя ни беше учила, не така. Мисля, че вилицата по друг начин трябва. Не, така е обратно, бе. Ама така си се наял. Не, това е като си почиваш. На фиг се, когато не ти харесва, така, когато ти харесва, нали, да ги остави. Ами ти как да го сложиш, да ги разбера. Виж сега, като го сложиш тук, а след така ги слагам, примерно. Или тук, това означава, че си свършила. Да, а така? Това означава, че още се храниш. А така, правилно ли? Не, това е робокоп. Това се казва робокоп. Какво му е робокопското? Ами не мога да ти кажа точно защо се нарича, но по принцип, нали, повечето хора така го, е така го оставят и са го определили, че това е като робокоп. И не е окей, така се оставим и е така. Аз съм ял като робокоп вкъщата, така пиех вода. Но това е сега си в почивка, но не така. Сега съм в почивка, да. Ако не ми харесва, са го направили така, защото като е робокоп, примерно един човек яде с дясната, един с лявата ръка и ако нещо се пресекат и хвъркне едно от което е оставено е така, и от тази гледна точка са ги направили, че нещата да е по-лесно. И като идеш на ресторант, обикновено сервитьора трябва да знае кога, примерно трябва да знае, че така си почиваш, за да не ти го вземе, докато още е... Лошо ли е, че ям с ръце? Тия неща не, ама ако сега почнеш да ядеш това, няма да е окей. Okay. Мезетата ли не е лоша? Да, мезетата може. Ето, който не знае. И няма си топвате хлеба в чинията, защото... А, да, ама тя не е, тя е в TikTok ми излезна видео как си топиш в там нещо. Верно ли си топиш? Ами аз нали го казвам, че не трябва да топят в хумуса, ами вземаш от хумуса, слагаш в чинията и тогава си... Тя се чака зяда. Папката домати, да. Какво си сготвил? Сготвил съм свинско бонфиле с гъбен сос и императорски ориз. Oh. А дали не звучи луксозно? Да, впечатли ме. Аз очаквах гъш и дроб. Това ми е ефтиното. Всичко ли ядете? Ядеш ли? Котарачи, ти всичко ли ядеш? Ми... Да, гордол. За тебе знам. Пробвате преди всичко. Какво не ядеш? Телешко. Мириши ти? Да, мириши ми. Принципно обичам най-много пирешко, но мога да ям и свинско. А патешко? Не съм пробвал патешко. Добре. Юрдечката е много вкусна. Кое? Юрдечка. Знаеш как изглежда юрдечка? Знаете ли как изглежда юрдечка? Това не беше ли като лагното, обаче много по-рошаво? Не, не, то е птица. От семейството на кокошките е това. Знаете ли как изглежда юрдечка? Не, не, не. Те влади малките яйчета. Пътпъдъчетата. Това е пътпъдъчет, не. Юрдечката е патка с гаден нос.
Като моя. Юртечка. Юртечка. Ами те са едни малки патки. Не, веднъж ме е гонила гъска, хора, ще се лежат гъски. Да, наистина на селото на баба ми имаше... Някакъв човек се ги разхожда там, не знам какво... На хаишка ли са? Не бях на хаишка. Цяло семейство, десетина... Гонаха и едва му спях да стигна да прескоча ограда. Ти си прескочила ограда? Прескочих ограда. И си тичала? И съм тичала. Аз съм те виждал да тичаш, но да не прескачаш ограда. Никога. Ми аз не знаех, че мога да я прескоча тази високата ограда. Получи ми се тогава. То от адреналина. От колко години си била? О, не помня, но някъде към 10 годишна. Между 7 и 10. Ме гонила петел. И ме беше такова е тук. Ние сме събрали какво не е гонила. Мене пинчер ме е гонил. Пинчер най-злобни. Не са много злобни, ме е гонил. И ме захапа за крачола. Мен пак ме охапа куче за дупето. Кога, как, какво куче? И макар има влаче по асфалта. Влаче от те? И после си го сготвил, нали? Ами защото кучето ме охапа, защото бостан, знаете ли какво е бостан? Да. Бостан. Отиваме на бостан, има кучета да пазят бостана от прасета. Отивам и аз виждам едно хубаво куче, толкова голямо и викам, мале, какво сладко куче. Немска овчарка. Карака чарка. Някакво, то е домашно, не знам как да обясня. Мечо се казва. И отивам, мале, какво сладко кученце. И то тръгва и аз се обръщам, имам белека и тук. Не го покажи, чакай. Е, как ще си покаже белега на духа? То няма да се види. А пък магари ма влачи, вързах си един сезал. И магарито се оплаши и тръгна да бяга, защото беше завързал магарито за сезал. Има влачи 15 на 20 метра. Ама сега се базикаш или не си но? Не бе истина. О, да бе, сериозно ли искаш да видиш? Ай на здраве, Рота. Ай да приятеле. За магарито. Ай, ще се начах магарито. Ай на здраве. Аз нали съм си от цяло. Пари са вече, че пиеш на втората чаша. Обаче, вие не пиете въобще. Ма тя, я си кърка добре, Винце. Той е третата чаша, само да кажа. Петата е. Виното свърши, няма повече. Ма това е за настроение, това не е за напиване, нали? Ай, кажи какво мислиш за OnlyFans, бе. Аз OnlyFans нямам, да си го изтегнем да видим, ама не ми се плащат пари. Ама ти дори да си платиш, пак нищо няма да може, защото вече нямам. Не имаш ли? Всъщност имам, но не качвам абсолютно нищо в него, той сам си прави някакъв там по 3-4 хиляди долара. Но... Що? Как го казвам? Само 3-4 хиляди долара на месец. Как си ги прави сам? Не ми харесва вече. Браво, той е... Смятам се за така по-пораснала и вече трябва да бъде по-сериозна, да не се знам с такива глупости. А що се отказа? Не се чувствам окей. За мен вече е вулгарно, ако мога така да се израза. Пошло. Печели перс сега! Това OnlyFans... Буквално си е Patreon под друга форма, нали? Да. Просто Patreon ме е забранено да правиш други неща. Не, не е забранено. За мен не е? Не. Еми, значи просто OnlyFans на ново место... Да. Просто дадени хора го използваха по друг начин. Колко пари мой направиш на месец? Максимум. 20 000 лева. 200 000. Долар. А ти правила ли си? Сега, правила съм. Зависи кой, стига, зависи да. кой е сега, нали? Аз и ти няма да направим 20 000 долара. Айде да пробваме. Ако това видео събере... 10 000 харесва. 10 000 не, малко са. 20 000. 20. 30 000. И аз се включам, а искам пари. Ти се включвай. Чакай, аз не ти предлагам. Ти не се включвай, чакай малко. Що? Така имате шанс. Аз имам ключата шанс. Прав е. Има шанс. Ама кои трябва да правим тримата съдържание? Добре бе, няма проблеми. Няма пари, съм съгласен. Добре, ще ви задам един въпрос, ама не ми се сърдете, моля ви. Един месец, в тая къща или там колкото е време. Не сме с никого. А сама? Нямаш кога? Вярвай ми. Глупости! Габи, ти беше винаги банята, мила. Банята ли? Ти седеше по 2 часа в тая банята. Габи беше по 1 час и половина банята, какво прави според тебе? Лици ви опорили? Его, той вика, че с час пълна си била в банята. Лици ви опори правеше вътре. По 2 часа седеше. Час и половина, не, 15 минути. Аз обикновено си тия по половин час. Знаеш колко глоби имахме? За това, че не си излезла от банята, дош долу. Не, глоби не съм имала, за това, че не съм дошла. Глоба е защото съм забравила да си сложа микрофона след като съм излязла от банята. А ви правили ли сте? Първи сте правили ли? Какво вкъщата нещо по-специфично? Сам. Да изневерявам? С десняр. Деси. Аз с деси не работя. С леви? Да. Работи ли? Да. Аз не. Просто не е излъчено. Ти не си... Не. Не си пипо? Не. Пълен таша. Уху. Не, че ти си... Само искам да кажам какво ще кажат по това видео. Са, слушай. Ти 13 показваш гъза. Говориме за OnlyFans, говорихме за едно друго нещо. Минахме през 10 теми, ще кажа, тия простаци не уважават храната, гарантирам ти го. Айде на здраве за храната. Ало, алкохол, уважавам. Да говорим за храната. Айде да пиеме за здравето на екипа, айде. Кой екип никой не знае. Дай видим сега как ще пие на колешката тази товар.
Това е четвъртата чаша, ело. Вече завалям тук. Миното сирене е направо уникално. Гледай какво направих с този домат сега. Нищо не направих. Ама се загубих. Важно е, че пчинията ми е излязла. Искаш тази храна, приятел. Няма проблем, дай ми на мен малко да си похапна. Ама няма отсъщност зехтин, май. Според мен е добре. Заповядайте, госпожица. Ама да, само набран, това да ви го взема да бъде. Много благодаря. Ей, забравя хориза. А къде е гарнитурата? Изчакайте. Окей, че толкова се бях стресил да извадим други неща. Това е за колешката Стоунър, че обича повече сосове. Благодаря. За колешката Габриел Великова, заповядайте, госпожо. Благодаря. Ще ви взема чинията, съжалявам, да не ги е оцелим. Ще я отнеса. А то императорски ориз с още нещо. Много обичам, аз обожавам такъв ориз. Свекло. Фурио. Бако Трако Фурио. Тенкио. Ама трябваше да вземете и ножовите и вилиците, ама ни ще ведем нови от някъде. От някъде. Няма ли пластмасове? Няма, не съм. Габи, ще ми покажеш как да... О, не искаш. Значи с тази... Габи, Великова, заповядайте. А, да, така. Това сечиво. Благодаря. Аз съм се учил от нея. Котрето така ли е, Габи? Не е задължително да ти стърчи котрето. Може и така, бе. Това май е само на чайовете в Англия. Абе, той не се режи, бе. Що бе, режи се. Казах ли, че не се режи? Просто ножът е тъп. Блъскаш! Заповядайте, госпожа. Чашката! Извинявай. Благодаря. Ма виж как отгоре сложил сосче. Културна работа, буржуазия. Усещат са подправки. Какви вкусове ти допринасят? Бабино село или какво друго? Бабино село. Аз имам въпрос. От какви гъби е точно соса? От печурки. Печурки? Много е вкусно. Надявам се. Съмнявам се, но се надявам. Лия! Айде! И котката го яде? Щом тя го яде, значи мой да яде вече. Ще изконсумирам това голямо сечиво. Сечиво? Печиво, извинявам се, много думите. Може да ми го нарежеш за парче? Че се омазах цели. Ама, то бе не е вкусно. Това е хубаво. Хубаво, хубаво, хубаво. Ами е малко соса. Добре ти е соса. Какъв е соса? Гъби. Сухо е. На мен ми харесва. Със сухар съм го. Не говорите глупости на масата. Но вкусно. Със сухар. На подправки на мен ми е добре. Заставаме на гърло. Това е ориза, да пиеме. Да. О, не, аз вече да се напия. Ориза не съм го солил, да знаете. Последете си го. Ще ходя на четири крака. Айде, пепер си, дикай чашата, какво се бачиш? Габи, ай пиеме за твое здраве. За твое здраве пиеме. Катаха. Виж, нищо не си пил. Какво ще се напиш? Вече почваш да нарушаваш личните граници на хората. Извинявай, Габи. Извинявай. Ще се скараме до края на сега. Става скандал, да. Габи, не искам да се караме, моля те. Не се караме. Извинявай. Аз само ти казвам. Аз не ти се карам. Няма да пиеме тогава. Най-лошо, че е опер много пие. Иначе е много готин човек. Просто пие много. За какво направих печени и салат, нищо не изервахте? Разкажи нещо интересно. Какво да разкажа? Не знам нещо, което ти мислиш, че е интересно. Ние сме на Wi-Fi връзка. Кайде, здраве, приятели. Ай, рто. Ще вземе един лед. Здраве. Харесва ли ти ори за колечката? Това, защото ти хубаво го хапваш, аз ще си по-още, няма проблем. Да, всичко много ми харесва. Верно. Интересно, наистина. Не ми е много хубаво. Това ми е хубаво. Сухо е малко скърца така в чинията, докато го режа, ама иначе е много вкусно. Не, не ми харесва вкусно. Да, не прясва ли са ори за да пием за кумбът. За кумбът и за Миско Марианов. Подпинахме си, посмяхме се, беше много вкусно, въпреки сухото свинско. Що не си на нея 1000 лева? Не ми трябва. Ако бях дали 15, ще ги взема. Наградата 20. А що го направи тренер? Защото имам психик. А ти знаеш, че плаках на финала заради теб. Какво си плакал, бе? Плаках като изрод. Значи легла са имали и 15 000 лева отгоре награда. Майта заболяваха. Ще се тъпна малко от твоето сорче, ще ми стане по-малко по-блажно. Май само твоето е сухо, но аз не имаме на мен лично не е добре. Не, сухичко си е, трябва да бъде. Много го предобрих. Много ми хареса и свинското с гъбките и орището. Виж как се, как се е сварил един вид. Добре. А, не мога.
Габи, дори не съм. Разплаквате му смях, честно ви казвам. Не мога да ям, нищо не мога да правя. Даже да говоря не мога. Някой иска ли вино? Да, и тримата. Кой трима? Не, аз не искам. Там. Ти имаш правото ми на глас. Давай да наздраве. Айде, наздраве, спеша. Наздраве, приятели. Айде, ама виж ти я. Пием за Габи. Наздраве, Габи. Виж как се подмазва. Такъв си е. Познавам го. Напи, момичета, сега и мене искаш да напиеш. Ама ми вече ме смешно. Това виното ни е мръдно. Ще почнем да се смееш повече, аз за това се мисля така. Не е смешно просто. А, добре. И ти си вече във фазата такава. И аз съм в тая фаза. Я. Здраве. Напихте ли са? Смешната фаза. Не са пияни от две чаши вино. На първата сме. Айде. Не сме на първата, да. Габриела не иска да пие. Тя не иска да пие. Виж го, Перси, колко си наля. Сам си наля. Виж го. Да, аз бях. Виж го, какъв е алкохолик. А виж моята чашка тук, що се наля. Ема той Перси е професионален алкохолик. Да. Още като бях на 5 започна. Постепенно, дозата. На 10 пиех пол литър. Да. Господин Алпер Чочев доливаше. Неконтролируеми. Огромни количества спиртна напитка в оранжов вид. В моята чаша и ме обвиняваш за това, че аз ми е налал. Чакай, щях да те питам за гейминга. Какво те интересува? Нали това ти е работата? По принцип това не се води работа. Ама изкараш пари от него. Съмнително е. Какъв е десерта? Нямам. Ще го сготвим, аз не мога. Какъв? Добре, ще помагаме. Ох, аз не мога. Ти сладкар, бе. Аз мога. Да мога. И то не е ли най-такова, най-често срещан? Аз съм сладкар. Ама дали, ама... Декорирам ги. Айде да пиеме на здраве за... Здраве за сладкарите. За всички и сладкари. За всички от заложните къщи. Нас ни няма. Не дава. За всички сладкари. Коле ще се развихне. Ой, пъкнувам. Терония два предни зъба. А ти преди малко пак ме оплювам, аз се замълчах. Оплювам ли? Що беше грубо, не исках да оплювам. Ти ми спа половин литър уиски в чашата. Айде да пием. Аз са пихно, ние ще продължим и след това живо предаване. В интерес на истината, наистина ще остана да. Върто да се опознаем. Няма проблем, ние ще си сгънеме масата. Тук започна друго вид опознаване. Моля те, дай Винце и количка да сипим на котарачка. Кола искате ли? Не, Винце, стига, моля, Винце. Количка може, да. Нямаме кола. Винце, стига. Искаш ли уискенце малко? А, не, уискенце. Само искам да ви кажа, че нямаме десерт и някой трябва да го направи с мене. Ето, Стефи, тя предложи малко. Ти какво правиш тук, котка на исляма? Не знам какво падна. За кое? Малко. Да. Малко, малко. Малко, майко! Кво стружихме, бе? Какво е чупия? Нищо. Дай това виното. Подай виното. Не спи на колешки също. Не, аз не искам. Ти си имаш спокойно. Вече се напивам, не мога. Ти пиеш по етикет, ти се напиваш по етикет. Но пия по етикет, пия колкото може да ми поема организма. Ти откъде знаеш, питала ли си го? Питала съм го много пъти и съм го изпитвала даже. Значи ти се напивала? Има ли човек, който не се е напивал? Не съм се напивал до такова смисъл много. Ти за какво напиване говориш? За напиване. В смисъл да не помниш? Да не помниш. Не съм стигал до това. В интерес наистина си голям човек. Ооо! Наистина. Мерси. Аз съм грешен пред него. Няма си го простих. Аз ти простих ден. Аз няма да си го простих. Обичам те. Ти се напили. Положението започва да ескалира. Ще се ожени май. Миналото година се ожених и тази година може. Ето, предлагам това брак. За кой се ожени, бе? А, да, за Гош. Мамка му тази да ми разби живота. Беше хубава. Там ме биеха постоянно, бе. Е, аз какво направя сам? Е, бати и сватбата. Ми Гош се целува доста страстно, да бъда честен. Верно ли? А, усетих си му така устата стабилно. Като смок. Мекичка моя. Чакай сега, ти почна с FIFA и после обърна това. Кога? 2019-2020. Да, тук е по-тежката история. Заради тебе ще да спирам с YouTube. Що? Чакай, що? Това е много интересна история, да. Заради мене? Да. 2019 ми беше писал ми купиш камерата. Да. Аз просто исках да се... В смисъл, продавах си нещата. Ама да аз не си я купих. Ей да, и аз не спрях.
Лъжиш. Не лъжа. Днес гледах чата, пак го прегледах. И аз го гледах. Хайде да пием малко. Чакай малко, чакай. Ти си искал да се откажеш. Беше ми много омръзнал човек. Аз занимавам с това от 2010 година. Беше ми много омръзнал. И ако им беше купил камерата, може би не беше продължен да занимавам, да. Най-вероятно. Им ти много висока цена ми каза, аз нямам пари. Еми аз може би съм ти е казал. И как се хайпнал на ново? Как дойде енергията? Ролплея ми спаси, смисъл, това ми даде много, много неща. Ролплея е нещо уникално. Аз оттам познавам толкова много хора, ние имаме екип от над 20 човека, девелопери, които една от част от тях са истински програмисти. Отделно ние имаме адвокат Теодора, случая, Теодора на драма, ако нещо стане да знаеш къде съм, която е адвокат в реалния живот, играе адвокат вътре. Мога ти кажа, че много хора са зависими от това да играят ролплей. В смисъл да не са в техния свят. В случая да са в свят, в който могат да изиграват роля, която не е... Където са смели, силни, красиви. Или пък глупави, бити и така нататък. Или пък едикви си. Полицаи, адвокати. Много хора бягат в ролплей, това е много голямо техно спасение. Ние сме имали супер много проблеми с хора, които просто живееха в играта. В смисъл, избиват си комплексите вътре в играта срещу другите хора. Това е много голям проблем. Това е психологически проблем за мен и никой не обръща внимание. Те хора, не всички, да не казвам всички, но има хора, които искат да живеят неща, които не могат да живеят в реалния живот, да го живеят в играта. То го има и примерно, как сега сигурно ще прозвучи странно, но го има и в OnlyFans. Мъже, които нямат възможност да спят с то е също. Жени, всъщност търсят това. То е също. Да, така че това го има като проблем цялото население. Дали да. Играеш с виртуален персонаж, както примерно си била ти, ти не си виртуален, ти си истински, но си виртуално там и някой ти плаща за да те види, или дали влизаш в игра, в която да се запознаеш с момиче с виртуален герой и да му казваш колко я обича, да се целувате и да... Сексуалният ролплей не е забранен там, обаче има хора, които се прекалявали в сексуалния ролплей вътре в сървъра. Аз предлагам да пиеме за всички геймъри и хора, които се заваляват в интернет. Как се пием? Почвам да се притеснявам как още ми беше казал. Аз предлагам да сготвим десерта. Ще ви помогнеш колешката с тоя нарке. За всички хора. Ще помогне. Айде, за всички хора. Ти се понапи. Не съм. Стига чаква толкова пък малко. Ще направим десерт, защото не съм го направил. Ама палачинки ли ще съм? Аз друго нямам. Мляко, бак, пулвър, брашно, яйца. Е, виж, може сам. Не знам това колко трябва да слагам. А ти защо всъщност не си направил десерта? Времето не ти стигна. О, 7 без... 5 ли без 2 ли без 5 ли без 10 ли колко беше? Правих сос. А, какво прави цял ден? Ходих по магазините. Е, ти обикаля за... Бях на лукса, да, ходих и до Гучи. Продукти за дрехи. Това ли е щипка захар? Добре, сега какво правим? Бъркаш. Първо бъркаш. Ще вземе един миксер. Не, на ръка ще го направим, че е по-атрактивно. Ама готви на маста. И защо да, готви демонстрирай на маста? Вижте ли? Това е десерт това. А брашно? След малко. Стой. Ще да го разбъркам. Да. Как ги разбираш по око, бе? Просто съм правил много. Друго трябва ли ти? Да, брашно. Аз съм го правя с миксер, с ръка не мога. Ей, не! Ма то няма и нищо там. Котка на ислама, заповядай. Защо едеш ти от яденето? Колко път съм ти казал да не едеш, а? Това виж отгоре какво има, виж. Има такова ти. Нищо му няма, бе. Та котка е издръжлива. Ма те не имат 9 живота, бе. Да, бе. Още ли брашно? Да. Казваме на здраве, приятели, на всички българи. Много добре охаят. Да, охаят на буржуазия. Нека пием. За какво ставам? За хумбът. За жените с сини венци. Тая сонорка, благодаря ти. Няма проблем, пак заповядам. Покръствам те и те, отричам от гилдията на OnlyFans рахите от днеска. Добре, не искам да те питам. Ай, сега видях в TikTok едно момче с едно мустаче, такова действено. Беше много притеснен и каза, искам да ви кажа, скъпи дами и господа, аз съм гей. И ако на никой не му пука, искам да си го кажа и ако някой ма хейти, да... не ми пука, искам да ма хейтите, но аз съм гей. Защо трябва да има... Винаги съм се чудил. Показност. Защо трябва да има притеснение в това да кажеш, че си гей? Защото в България все още не е прието до такава степен. И е много трудно да приемеш
Първо е трудно да приемеш и себе си за по-различен човек, защото в България си е възложено това, че едно това е грешно. И когато цял живот ти го повтаря това нещо, че това е грешно, изведнъж, когато ти осъзнаеш, че си с различна сексуална ориентация, е трудно да го приемеш на, вътре в себе си. А ти имаш ли го този сблъсък? Да, аз съм го имал много дълги години. Аз смятах, че това е грешно. И ти кога каза, мамо, тате, аз съм гей? Ми то не е било много трудно те да се досетат, смисъл, то винаги си имели чао и просто постепенно ми хванаха някакви чатове и така нататък. Такви чатове са видели? Еми, имах си едно така... Гадже. Гадженце, да, така да го кажем, и там ме пипаха. И какво си писахте с него? А, какво ли не? Какво е? Как ми нещо интересно? О, аз на чатове съм много стирен. Здрасти, да се ли пишкат? Или... Как е положението, мъжки? Аз съм играл гей, гъвли. Вижте, аз съм играл... Не да пенсиона за романтика, няма! Ако го напишат, това ще ме блокират! Не, вярно, аз съм играл гей, аз съм играл гей в ролплей. Гаврил Карамфилов. Стига бе този, много си гаден, напълни дъбито с пясък. Играл съм гей. Време за десерт. Приготвен от колешчета Стоунър. Благодаря, колешчета Стоунър. Жива да не бях, кучета ме яли. Ще дам добра оценка на тази слова. Заповядайте. Пашката за... Много близки искаш да си станем. Ало. Благодаря на Тат Стоунър за палченките. Наистина. Благодаря им възможността. Че се отказал от OnlyFans. Аве Мария Белисима, покръствам те. Сега нека... Нека си сложим... сосовете на нашите велики палченки. Приготвени от друг човек, не от мен. Тази седмица темата е люта, благодарение на нашите партньори от Hot Farm. Участниците ще трябва задължително да включат нещо люто в менюто си. В портфолиото на Hot Farm може да намерите леко пикантни сладка без добавена захар, пикантен детски сос, пасти, както и екстремно люти продукти от най-лютите чушки в света. Ползвайте промокод Елата ми на гости за 10% отстъпка на сайта hotfarm.eu. Ето как Перси успя да внедри лютото в менюто си. Аз съм да, това. Това ли искаш? Да. Добре, ти какво искаш? Аз искам няколко. Е ти, черна орхидея ти. Това да не е буркан от баба ти, бе. Ще го биеш у масата. Не можах да го отворя. Мериш много хубаво. Аз ще изявам... Аз ще изложа боровинка, сигурно. Това ако подсервене, значи е много люто. Не е, бе. Това не е люто. Ще го опитам. Изобщо даже. Но това е много странно, сега не ядеш роза. Абе, пикантно е. Така. Камък, ножица, хартия, който загуби, си пуска от вас още на палачинката отпред. Готови ли сте, нещастни си? Но нека първо направим на здраве всичко. Ай, е врато! Както се сети го е врато! Готови ли сте, аз броим. Чай да я глутнем. Камък, ножица, хартия. Госпожо Великова, да, говори. Да, тук съм да. Великова, давайте. Не 4 минути по-късно. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Не, аз ли? Ух си парите, тук всичко е в люто. Ето. Ако повръщаш да знаеш, сърди са на продуцентите. Ма хора, аз наистина не имам люто. Много е люто. Ей, сега ще ти съсипи, бай. Аз бих била съпричастна към теб и аз бих сложила. Ето, слагам си малко. Давай. Кажи кога. Стефи, давай. Дай да се чукнем. Едно, две, три. Колко минути? А ти? Три, две, едно. Е, бе... Влезе. Усещаш ли? Господин Катарак, иска едно чаше мляко. Айде, здраве за... за Катарачето да е живе. Здраво. Да не се спомини. Айде. Беше ни приятно, благодаря всички, които бяха тук. И ще се видим утре. Днеска бяхме свидетели на тежки обрати на събитията. Биш OnlyFansърка се отказа от OnlyFans. Това е много хубаво, ево на Стефи. Стефи ми направи много добро впечатление. Наистина, момиче се държа много културно. Направи даже палачинките. С мен вечерта мина доста забавно. Всичките са много големи лица. Вечерта беше много забавна. Много съм доволен. Но леко се подлютих. Десерта беше малко лютичък,
но пък не ми хареса. Като подготовка от мъж и от перси, според мен вечерята беше много на ниво и ме изненада с императорския ориз. Най-голямо впечатление ми направи Пер с неговите извинения към мен. Напълно ми покри очакванията. Перси е един страхотен домакин. Той има напълно моите заслужени максимални точки. Без значение дали е сега е момента да гласувам, но Перси е моя фаворит. Вечерята ми покри очакванията. В принцип, нали, очаквах, че ще бъде българска традиционна кухня, но пък пиенето беше като по-български. Не съм виновен аз. Продукцията е виновна. Аз не съм алкохолик. Не съм пияница. Това беше предизвикателство. А утре съм аз наред. Притеснено ми е. Сега дори да не ми е притеснено, утре като стана сутринта, 100% ще ми е еуфорично. Благодарим, че гледахте това видео. Очаквате ви още много интересни видеа, така че абонирайте се за канала, палче нагоре и 5 евро за мен по PayPal. Айде за Барцигово. Аз съм от хората, които пазаруват по списък, за да съм сигурна, че нищо няма да липсва. О, бая ти же! Това ви е за сега. Аперка, давай! За следващия един час.